Венецианската маска е задължителна за карнавал. А ние сме тръгнали точно натам. Всъщност, най-продаваната стока в цяла Венеция са именно маските. Диляна, ето това е моята маска. Като някакъв извънземен се чувства. Ето нинджа. Я пробвам още някъде. Между другото, искам да ви кажа, че маските едно време са имали много и практична стойност, защото са се използвали за безразборен секс и не са допускали в казината да си влезе без маска, да мек някаква анонимност. Освен карнавалите, тези неща са били майче по-важни. Ето в момента кой ще ви узнае, че съм аз? Никой. Леле, колко е готино! Може да съм някаква прислужница, която се е маскирала с това и отива на бала, за да намами някой там. Това е маската на Казанова. Казанова е бил с тази маска. Казанова бил изяждал всяк сутрин по 50 стриди. И рекордът му за една вечер с жена бил 12 пъти. Мисля, че не е много вярно, но... Чайната вдовица. А много е удобно вътре, между другото е много комфортно вътре. Имаш място за носа, за устата. Та маска е много си красива. Един път. Много си красива. Много е хубава. 180 евро.